السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أما بعد فأيها المسلمون، слава на Allaha azza wa jalla. Slava i priznatost se istjava jedinstveno samo za Allah subhanahu wa ta'ala, създаделя на всички творения. Слава на Него, който няма равен Него. Слава на Аллах, който е най-велик, всеопрощаващ, милостив и вечно смиляващ.
Нека Аллах да благослови и приветства Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям, неговото семейство, сподвижници и всички последователи до съдния ден. Уважаеми братя и сестри мюсюлмани, наистина днес е изключително важен ден за нас мюсюлманите, празничен ден. Ден, в който ние се олицетворяваме като религиозни вярващи. Лица, които изразяват своята вяра чрез този ден. Днес, с позволението на Аллаха Азза ва Джалля, няма да говорим за тези хора, които не са сред нашите среди. Онези хора, които не са сред нас дори днес тук. Днес ще говорим за самите нас. Ще говорим за религиозните лица, хората, които ние се наставляваме, които ние говорим за религията на Аллах, които ние именно имаме претенциите, че заставаме с имената си пред Аллаха Азза ва Джалля, с произхода, с идентичността си, с дрехите си. Няма да говорим за вярата, която е външната форма на вяра. Ще говорим за онази вяра, или си вярващ, или не си. Или има вяра в сърцето ти, или не. Защото една от най-силните форми човек да загуби вярата си, това е предателството, скъпи брати. И то духовното предателство. Това не е предателство, което е между хората, а това предателство, което е между тебе и твоят Творец, твоят Създател, Аллах Субханаху ва Тааля. Духовното предателство е когато на думи си с Аллах Азза ва Джалля, но обаче сърцето ти е пълно с презрение към своите брати. Сърцето ти е пълно с внушения към своите брати. И лицемерие към самата религия. Колко често виждаме хората как се тревожат днес, как да изглеждат пред обществото, как се тревожат какво да кажат, как да застанат пред високопоставено лице. Дори и ние, религиозните лица, скъпи братя и сестри мюсюлмани, мислим какво да кажем, какъв термин да използваме религиозен, какъв хадис, какъв аят, и ние да се представиме по най-добрия начин. Но обаче, скъпи братя и сестри мюсюлмани, тук въпросът е по-скоро не как изглеждаме или колко се тревожиме за пред хората, а как ние ще изглеждаме в очите на Аллаха Азза ва Джалля. Как ние именно се представяме пред Аллах. Дали Аллах Азза ва Джалля ни е приел такива, каквито се представяме пред обществото. Говориме за нас, които сме тук, скъпи брати. Говориме за нас, вярващите, които заставаме именно в един ред, в един саф, заедно и възвеличаваме Аллаха Азза ва Джалля. Затова именно днес ще се спреме на един аят, който наистина удря всеки един от нас, религиозните лица, и то в съвестта ни, скъпи братя. Не всяка вяра или форма на вяра, бих казал, тя е от значение. Не всяко дело, което човек извършва, каквото и да е поклонение, ще бъде прието. Ние не сме тези, които ще кажем. Но обаче искам да се спрема на този аят, който наистина всеки един от нас трябва да се замисли сериозно, защото аят е изцяло насочен върху нас. Хората, които сме тук, не хората, които ги няма. Хората, които говориме заради Аллах, в името на Аллах, говориме аяти, говориме хадиси. Хората, които ние наистина претендираме, че сме мюсюлмани и вярващи. Аллах Субханаху ва Тааля в сура Саф казва във втория аят и трети: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Я айюхалладина аману, лима такулуна ма ла таф'алун. Кабура мактан инда Аллах ан такулу ма ла таф'алун. Аллах Азза ва Джалля се обръща специално към вярващите, нас, скъпи братя, към нас, които ние казваме, че сме мюсюлмани.
Ей, вие вярващи, защо говорите това, което не вършите? Защо говорите това, което не вършите? Това е сериозно, бих казал, сериозно предупреждение към всеки един от нас. Защото казва Аллах Азza ва Джалля, най-омразното е да говориш неща, които не правиш. Най-омразното, превъзходна степен. Да говориш това, което не вършиш. Това е огледало ние да погледнем себе си, скъпи братя. Не да погледнем как изглеждаме, как се представяме, как се наричаме, от какъв произход сме. Не, погледнем вътре себе си. Ние приятели сме от Аллах, така както се представяме. И вижте, ние когато говорим за духовното предателство започва точно оттам, когато ти наистина започнеш да превръщаш религията на Аллах Азza ва Джалля в думи, но не и в поведение, но не и в обноски, но не и в дела. Започваш да превръщаш тази религия именно тогава, когато я използваш само да говориш, но не и да показваш. Затова и именно този аят е наистина сериозен аят, който засяга всеки един от нас. Особено ние, които говорим най-много. Особено ние, които се срещаме и се споделяме, наставляваме и претендираме за вяра, скъпи братя и сестри. Затова вижте, в съдния ден, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, ще бъде доведен човек, който ще бъде доведен в огъня на Джехеннама и ще бъдат извадени от него онези органи от стомаха, с които той да ги влачи и да обикаля с тях, така както магаре се върти около воденичен камък в огъня. И обитателите на огъня ще кажат в същия момент: ти, еди кой си? Ти не беше ли този човек, който призоваваше към доброто и порицаваше злото? Не беше ли ти този човек, който говореше за религия, за вяра? Тогава този човек ще каже: да, аз бях този човек, който призовавах към доброто, но не го извършвах. Аз бях този човек, който порицавах злото, но го върших. Субханаллах! Вижте само тези думи и този пример, който дава Расулуллах алейхи салату вассалам. Говорил с езика и призовавал към Аллах, но с делата е бил враг на Аллах. Субханаллах, когато днес ти искаш да призоваваш обществото за духовно израстване, научно израстване, той цели социално да бъде израснат. Затова и ние, скъпи братя и сестри мюсюлмани, колко от нас да се опитваме наистина да призоваваме към Аллах Азza ва Джалля, когато има сред нас хора, които рушат това нещо. Има хора, които наистина са врагове на това, което ти призоваваш. Тези са предатели духовно. Духовно са се предали. Затова и тези хора ще чуете много често казват: Аллах забранява, Аллах повелява, страхувайте се от Аллах, това е хелял, това е харам. Но обаче, когато стане въпрос наистина за нещо, което касае него, той да извърши, той трябва да помисли. Той ще каже: ти си грешник, ти си прият, ти си отвърлен, но няма да каже: делото ти е грешно. Директно теб ще сочи. Твоята, теб като личност. Затова при нас може да изглежда даден човек, че е грешен, или нечестив, но при Аллах той може да бъде под милостта на Аллах Азza ва Джалля. Затова и ние, скъпи братя, нещо много важно искам да разберете, че наистина вярата или истинската вяра не е само в думите, които изричаме, и ритуалите, които изпълняваме, обредите, които изпълняваме. Аллахи, наистина вярата не се ограничава само върху думи и обреди, защото
на мен лично ми прави впечатление, че когато ние призоваваме към Аллах Азза ва Джалля, има една форма, която наистина това духовно предателство човек да изпадне в такова себелюбие към себе си. И това е човек, когато мисли, че е най-добрия, най-правилния, най-вярващия, той е на истината, тогава има опасност наистина този човек да започне да изрича тези слова. Кой е правдив, кой е честен, кой е вярващ, кой не е вярващ. Тогава има наистина тази опасност, скъпи братя и сестри, човек да почне да категоризира. Защото вижте, всички ибадети, всички повели, всички забрани, всичко това, което ние извършваме като ибадет, идва месец Рамазан, днеска петък, кланяме се, говееме, помагаме, раздам, всякакъв вид ибадет. Каква е целта на всичко това нещо? Каква е целта на всичко това нещо, което Аллах ни повелява? Целта е една единствена, скъпи братя и сестри. Именно стремежа да усъвършенства в тебе характера. Да усъвършенства в тебе морала ти. Ако ти изпълняваш това нещо и това не подобрява теб самия, имаш проблем. Затова всеки ибадет, всеки ритуал, всеки дело, което ти изпълняваш, ако не подобрява самия теб, не усъвършенства твоя характер, ти изпълняваш тези обреди, които са те пленили външно, но не и вътрешно. Затова и ние като мюсюлмани, всеки един от нас, скъпи брати и сестри, казва пратеника алейхи салату вассалам: инна раджула ла ятакалламу бил калима ла яра биха бa'сан. Наистина човек може да изрече думи, слова, за които си мисли, че няма нищо лошо. Няма проблем. Какво толкова съм казал? Няма нищо лошо. Но обаче яхуи биха финнар 70 халифа. Но обаче тези думи могат да го доведат, чрез тях той да попадне в огъня на Джехеннама 70 години. И за това ще ви разкажа един случай, който е истински случай, за който всеки един от нас трябва да внимава. Може да си мислиш, че не казваш нищо лошо, то е добро, какво толкова? Но обаче става въпрос за един истински актуален случай. Младеж, който не е влизал никога в дома на Аллах. Младеж, който вече не е сред нас, Аллах да се свили над него и да му прощава. Но този младеж, както всеки един от нас, този вътрешен глас, тази вътра, гласа на Аллах, която е в нас, винаги ни води към добро, един ден, рано или късно, един миг, в един момент, тя проговаря истината. Седнеш дома, легнеш да спиш, съвестта, вътрешния глас, който е в тебе, този дух в теб, той ти говори само доброто. Обаче този младеж е бил нечестив, грешен, човек, който се е занимавал с непристойни неща, човек, който употребява алкохол, наркотици и всичко останало. Докато една вечер той не легнал с притеснение, че наистина в много тежко състояние изпаднал от тези опияти. Започнал да се притеснява и казва, че душата му започва да се свива и сърцето му да се къса. Започва да се притеснява в такава степен, че този вътрешен глас на Аллах Азза ва Джалля му казва той да тръгне към дома на Аллах Азза ва Джалля. На другия ден той решава и отива в дома на Аллах Субханаху ва Тааля. Вижда приветливи лица, вижда мюсюлмани, вижда вярващи и казва си: тук ще намеря спокойствие. Ето тук наистина, казва, грее на лицето ми в светлина и това е моето място. Но обаче, когато настъпва времето за намаз, застава на първия саф, първи ред и един от хората го дърпа на втория саф. Няма да си на първия саф, на втория ще си. За пръв път идва в дома на Аллах. Дърпа го, момчето нищо не казва. Когато са изкланяли и свършили молитвата на намаз, част от хората дошли да го поздравяват за пръв път, ново лице, идва в дома на Аллах, поздравяват го, докато един от братята не го поглежда от отгоре до долу. И му казва: ти така ли идваш на женията? С тази прическа, с това облекло, така ли заставаш?
ти в дома на Аллах по време на намаз. Валлахи, тези думи, който си мисли, че тези думи няма нищо лошо, но това поведение, това момче, напира ли сълзите в очите му, заплакал и казал, повече няма да стъпя аз тук. Няма да стъпя. Връща се към тези навици порочни, скъпи брати. Връща се към онзи живот, който е порочен. И когато се връща, не изминало много време, един от дните му попада в дискотека със свои приятели, става сбиване, наръгват го с нож и от това почива. Но казват приятелите му нещо много важно. Ние чухме, вика, думи от него, които не можем да разберем какво значат. Той, когато преди да почине, каза думите: аз пробвах, опитах се да влезе в джамията и в нашите среди, но обаче не бях приет. Поне опитах, но обаче не бях приет. С една дума, която ти може да си мислиш, че тя няма нищо лошо, 70 години да бъдеш ти в огъня. Аллах да пази, скъпи братя, но наистина това е една от формите на това духовно предателство. Затова наистина знаете ли, че всеки един от нас, често мюсюлманите, смея да каже, че често ние не призоваваме хората да следват напътствието на Аллах. Наистина, не призоваваме хората да следват напътствието на Аллах, дори религиозните лица. Защо? Защото човек, когато има това качество на себелюбие, той не призовава да следва напътствието към Аллах, а призовава да следват Него. Да следват самия Него. Когато той си мисли, че наистина е най-добрия, най-правилно изпълнява, най-вярващия, това е истината, той започва да призовават Него, да следват Него. Тоест, започва да се идеализира, да поставя себе си в идол, като използва религията, следвай мене, защото аз съм най-точният, най-правилният и това е истината. Това е форма именно, бих казал, на човек, който самоотсъждащ. Качества, които са присъщи за Аллаха Аззаваджал. Качества, които наистина може да притежава само Аллах Субханаху ва Тааля. Ако отсъждаш, отсъждай си себе си. Но и себе си не можеш да отсъдиш дали си за дженнета или за джехенем. Не можеш да кажеш категорично. Затова и ние, скъпи братя и сестри мюсюлмани, всеки един от нас, нека доста сериозно да се замисли. Не как изглеждаме пред Аллаха Аззаваджал, не как се представяме, не как изглеждаме пред хората, не как се представяме пред хората, а именно как се представяме пред нашия Създател Аллах Субханаху ва Тааля. Това и в днешно време ние много често обичаме да даваме съвети, да говорим, да даваме акъл, но обаче нека започнем от там, като съветваме най-често себе си. Защото казва Аллах Аззаваджал: أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَتَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. И нима повелявате доброто и забравяте самите себе си. И четете писанието, книгата на Аллах и нима не проумявате. Този аят не означава, че не трябва да се съветваме. Аллах не ни забранява да се съветваме. Това е предупреждение към всеки един от нас, именно да погледне най-напред себе си. Съветвай себе си най-напред. А докато, т.е. призовавай един вид себе си, търси да опознаеш Аллах Аззаваджал. Страхувай се ти най-напред от Аллах. Пази своята душа, как се казва, пазиш чуждите души, да се забрави своята си. Затова и ние, като мюсюлмани, всеки един от нас, не е толкова страшно човек да сгреши. Това не е толкова страшно. Аллах знае, че ние ще грешим. Аллах знае, тези хора, които ги нямат днес, те не са тук, може би, бих казал, заради грешните, а може би заради нашето отношение от хората. Са обидени от нашето поведение. Не заради това, че Аллах не иска да дойдат тук или че те са сгрешили, а именно от това ние как ги отблъскваме, как се отнасяме с нашето поведение. Колкото и да говорим за братство, за уважение, за единство,
когато сърцето ти бушува, именно в противоречие със своя брат, бушува с злоба, омраза, ненавист, какъв е смисъл от твоето призоваване? Това под всяка една форма, не само ние, които излизаме пред вас, говориме. И вие си говорите между вас аети, хадиси, добро, наставляваме се взаимно. Затова вижте примера с Абдуллах ибн Убей ибн Салул. Човек, който беше главатаря на лицемерите. Заедно с пратеника, алейхиссалату вассалам, близко до пратеника, алейхиссалату вассалам. Но обаче, когато пратеника дойде в Медина, този човек взе да се страхува, че едва ли не ще бъде загубена неговата репутация, неговата сила, неговата власт, неговия авторитет. Абдуллах ибн Салул говееше, кланяше. Абдуллах ибн Салул извършваше тези неща, които всички ние се стараем да извършим. Но обаче прие исляма с езика, но не и с душата. Беше враг на исляма. Когато настъпи битката при Ухуд, той какво правеше? Убеждаваше група от мюсюлманите да се отрекат, именно да не тръгнат да воюват и защитават исляма. Абдуллах ибн Салул е този, който именно разпространи тези слухове за Айша, благочестивата Айша, радиаллаху анха. И затова и ние, скъпи братя, трябва доста сериозно да се замислиме. Дали, както Абдуллах ибн Салул е бил враг, вярващ външно, но враг вътрешно. И това е, може би, една от най-опасните форми на духовното предателство. Ти да си толкова близо до истината, до пратеника, до твоите братя, своите учени, хората, до исляма, но обаче, въпреки тази близост до истината, ти да си враг на истината. И това е една от най-силните форми, именно бих казал, на предателство, и завършвам с аята, който, колкото и да не се иска да го чуваме, нека се замислим. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Корана: وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ. И когато казва Аллах азза ва джалля, ги видиш, تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ, видиш техния външен вид и да почне да ти харесва. Как изглеждат, колко са хубави, колко са стройни. И يَقُولُوا وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ كَلَامَهُمْ لِقَوْلِهِمْ. И когато говорят, ти започваш да ги слушаш. Това, което говорят, започваш да слушаш техните слова. كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ. Те са, казва Аллах азза ва джалля, като подпрени гради. Една града от всякъде може да бъде подпрена, но основа няма, здравина няма. Те са като подпрени гради. Дърво, изкуствено, корени няма. Няма живот в него. Телефон, дори колко красив, външно, хубав, материя няма. Фасада, красива, джамия, уникална. Но обаче основа няма. Те са, вика Аллах азза ва джалля, като подпрени гради. Може да изглеждат външно красиви. Може да слушате техните слова. Но те са, вика, като подпрени гради. Дърво без корен. И казва Аллах азза ва джалля: يحسبون كل صيحة عليهم. И те смятат, че всеки възглас, всеки упрек, всяка критика, всяка дума, които отвън и от хората ми отправят, това е критика към тях. Те си мислят, че това е срещу тях. Ние трябва да ги приемаме, как се казва, и критиките мюсюлманите. Трябва да ги приемаме. Не може да си мислиме, че наистина е критика към нас, но нека не я отхвърляме, нека да се замислиме. Те си мислят, че всеки възглас, който се отправи към нас, мюсюлманите, говорещите, вярващите, си мислиме, че това срещу нас. Човек трябва да бъде на първо място самокритичен към себе си. И затова Аллах азза ва джалля казва в Корана, продължава: хумул адуу фахзирхум. То те са врагове. Пази се от тях. Те са врагове. Пази се от тях. Това е нещо, което засяга най-вече нас, които ние говорим, скъпи братя. Които ние се представяме като вярващи мюсюлмани. И всеки един от нас, поучителният извод е, че това душевно предателство наистина не очаква човек да бъде ярко от някъде да дойде.
той може да бъде в твоите редици, да бъде до тебе и там той да създаде това напрежение. А вярващ, който радва, вярващ, който носи сигурност, който носи доброта, вярващ този, който носи в хората утеха, защита, грижа. Затова и ние четеме всеки ден кратките сури, които предполагам всички ги знаете. Алхамдулилlah, Фалак, Нас, Кул Ху Тебет яде. Във всички тези сури, скъпи брати и сестри. Там се говори за любов, обич, състрадание, грижа, уважение. Ако ние не сме разбрали още тези качества, ние спокойно можем да изпаднем в предателство. Затова моля Аллах Азза ва Джалля всеки един от нас, който сте намерил в тези думи, да се замисли. Всеки един от нас, които ние най-вече заставаме пред вас, наистина да бъдем самокритични към нас самите, тогава към останалите. Моля Аллах Азза ва Джалля да ни дари с правилно разбиране тази велика религия, да ни напъсва в правия път и да ни даде възможност, как се казва наистина, да имаме тази проницателност и това израстване, духовно израстване, като всички от тези велики сподвижници. И моля Аллах да ни опрости и на всички греховете, да се смили над нас и тези, които не са сред нас. Аллах да доволен от вас. Барак Аллаху фикум. Акулу каули хада. Астагфируллах ли ва лакум фастагфиру. Иннаху хувал гафуру рахим. الحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم يا رب العالمين وفي كل مكان اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وتوبة نصوح قبل الموت والحمد لله رب العالمين وأقم السلام